Сега ще запитам моята беларуска за няколко странни в българския език думи, тяхното значение без предварително режисиране. Как би ги изтълкувала? На база на нейните познания за българския език. Мисля, че и мнозина българи биха се затруднили да дадат точен превод, така да се каже, на самата дума. Но нека да видим тя как ще се справи. Я да видим. Първата дума е крокозъбел. Некрасивая жена. Браво, доста добре. Нещо подобное есть в русском. Джунджурийки. Какие-нибудь мелкие такие штучки, вещички какие-то, не знаю, маленькое что-то такое. Браво, много добре. Кукумицин. Э, Какие-то таблетки от дурной головы. Нещо близко все пак, ама... Тинтери-минтери. Не знаю, ни туда, ни сюда. Какое-то лутанье, блутанье. Ами, не съвсем, но сравнително точно. Джан Джун. Как? Джан Джун. Вообще не могу представить. Что-то китайское. Made in China. Тинтери-минтери е за някакви празни приказки без никакъв смисъл. Ни туда, ни сюда. А Джан Джун се използва примерно няма Джан Джун, това ще рече, че няма никой. Никой не е останал, т.е. няма Джан Джун.